Добре дошли в дома на семейство Магдежиеви. Заповядайте. Използваме системата на Hygieia от 4 години и сме изключително доволни. Защо сме я избрали? Първо, поради изключително лесният монтаж, не се изисква включване в водопроводната система. Второ, поради многослойната филтрация на водата. И трето, и може би най-важното, обогатяването на водата и нейното структуриране за по-бързо усвояване от организма. Какво се промени, откакто използваме системата на Hygieia? Хидратираме се повече, пием повече вода, използваме водата за готвене, за поливане на цветята, общо взето за всичко, което изисква вода в дома. За хората, които се колебаят, бих казал, ако имат нужда от чиста и здравословна вода, системата на Hygieia е чудесно решение за дома. Поздрави!